Ето тук няколко майки са тръгнали да се излюпват по едно и също време. Ето тук. Тази. Ето тук има. И пчелите се опитват да им помогнат. Ето тази, например. Сега ще излезе всеки момент от маточника. Пчелите се скупчиха около нея. Ето го маточник. Ето излезе, хоп. Ето тук се движи пчелата майка. Буквално бяга по питата. След като ни направи едно буквално дефиле, модно ревю пчелата, новоизлюпената пчела майка, сега ще затворя кошера. Ето какво има на другите пити. Търтева пита, която е пълна с мед в момента. Едно поколение търта и се е излюпило и сега пълнат с мед. После имаме също търтева пита, която също ще запълнят сега, като се излюпят търтите, може би с акация в мед. Ето тук новоизградена една пита, която са тръгнали така тежи, пълнат с нектар. От това семейство съм направил вече една отводка тази година. И сега ще го разширя с още една рамка. Това е последната, по която все още няма нищо. Даже направо с още две рамки ще го разширя. И да не го мисля в следващия един, в следващите две седмици, поне със сигурност. Сега първо трябва да се оплоди майка тук. Тук сега трябва да направя по-обстоен преглед, защото всъщност видях, че има заложени маточници. И
може би ще направя една отводка от това семейство. Следното далаче пълно с нектар. Предпоследното далаче също е пълно с нектар и го доизграждат. Тук вече търта е опило. Следващата пита, пак търта е опил. Както друг път съм казал, нарочно не ги махам тези пити, защото те после ги пълнат с нектар. А при топ бара е важно да имаме празни пити, които да пълнят, а не да градят от начало. Ето пита с доста мед в нея и пило. Доста тежи тази. Значи най-вероятно майката е прекратила яйцеснасянето в този кошер, което означава, че са в така напреднал стадий на роево настроение. Иначе ето хубаво пита, работническо пило, меден венец отгоре, перфектно направен. Следващата. Да, определено няма вече яйца снесени, така че майката сигурно се прекратила яйцеснасянето в подготовка за роене. Значи точно трябва да действаме в случая. От друга страна няма прекалено много маточници. Тук ги бях разширил скоро. Ето тук пчелите нещо правят. Аз веднъж унищожавах маточниците в този кошер. Ето тук има два. Един. Втори. И дали не съм ги пропуснал тези, за да ги унищожа при... Те не са заложили още.
Въпросът е, че сега трябва може би да намеря майката и тогава да преценя какво да правя. Ако има майка в кошера, ще направя отводка. Ако не намеря майката, просто ще оставя маточниците, защото може нещо да се е случило с нея. Ето тук още два маточника, които са може би до 2-3 дни ще се излюпят. В топ бар кошерите може пролетно време да си слагате така една контролна рамка между пилото и на тези рамки винаги пчелите залагат маточници, ако ще изпадат в роево състояние. На тези, които не са изградени до края, имам предвид. И е така по краищата на далаците, те винаги слагат маточни чашки и маточници. Ето тук сега един ще го отворя да видя на какъв етап е майката. Да, до 2-3 дни трябва да се излюпи. Сега ще направя основен преглед пита по пита, за да видя дали ще намеря старата майка, защото е прекратила яйцеснасянето преди доста дни. Тук виждам малко незапечатани ларви, значи преди около 7-8 дни е спряла да снася яйца. Такъв пълен кошер с пчели ще бъде малко трудна задача намирането и да видим. Пчелите днес са изключително спокойни.
крайна сметка това, което реших да направя с тази пита с маточниците, тук отдолу, са два маточника хубави, е да си направя запас на майка. Взимам питата и я слагам, ето тук съм отделил едно малко отделение за една пита и я слагам тук в топ бар кошера. Може би още една ще сложа. И това ще стане едно помощно семейство. Освен питата с пчели, трябва да сложим и пита с мед, защото помощното семейство няма капацитет голям. Сега ще избера още една пита. Която да взема. Тази не. Може би някои от крайните пити, в които има нектар събран стабилно и не запечатан все още. Да, целта ни всъщност беше да намери майката тук. Междувременно е тук виждам един прогризен маточник. Ма не знам от кога е това. Следващата. Изключително приятен ден за пчеларстване. Днес просто без бул, без пчелите да са агресивни. А, ето една майка тук, що влезе вътре. Направо не мога да повярвам. Кацна тук и влезе вътре. Може би даже се е връщал от... Този прогризен. Ето я, ето я. Излетя. Просто си излетя обратно на някъде. Гати. Дали ще се върне? Не е ясно. Сега взимам ето тази пита с нектар, я слагам в отводката, която... То не е отводка, ми запасното семейство, което създаваме. С това ще се храним. Ето тук си правим място малко и им го слагам. И за да могат да поддържат температурния режим, ще тръсна още малко пчели. Или ще взема една пита с пчели направо. Ето тук имаше една последната, която така или иначе бях отделил за махане от кошера.
тази. То на нея по-четвърта има всъщност. Има и пчели работнички. Но тук се виждат и доста търтеи. Нищо, взимам я нея. Има и люпащо се пило. Работническо. Даже един маточник тука. Зареден ли е? А, да, ето тук още един маточник. Ми хубаво да слагам тази пита също. Видяхме една майка преди малко, която влезе и излезе от кошера, да отида някъде излетя. Млада му беше очевидно. Може би ще се върне. И слагам тук. И така съм извадил вече доста пити. Не знам дали да не направя направо цяло отводка тук. Малко преподреждане. Питата сме да я слагам в края. А питите с пчелите една до друга. И ако взема още две пити с пчели, то ще стане направо една отводка. Или от някои от другите кошери, ако взема също пчели. Например от зеления, беше доста силен. Една пита. Не знам какво става днес, обаче насякъде има пчелни майки. Ето я тук, една. Още която се... Направо насякъде ме накацват днеска. Не знам са от кой кошер тази. Но нещо, един и крак не е жизнеспособен. Да. Явно няма да я бъде. Я да си направим един експеримент сега. Хайде. Как ще реагират? О, не. Я да... Една пчела веднага дойде да я обследва. По-скоро май иска да я изгони. Да видим дали ще я пуснат вътре. За да видим какво ще стане реално с тази пчела майка. Нищо. Не я приемат в кошера или поне тя не искаше да отиде вътре. Така че я оставям. Сега тук, както казахме, цъта една пита с пчелички да взема. Аз преди малко ги разширих точно.
и сега докато стигна до пилото. Този кошер миналия път беше тръгнал да изпада в проявово състояние, обаче чрез изтръскване на пчелите отпред и унищожаване на маточниците го прекратих. При днешния преглед не видях маточници. Сега трябва да извадя една пита с пило и с пчели. Този път с пила, но няма да е върна нея. Някаква по-стара иска. Отводките трябва да се правят, не че трябва, но така си мисля, че е по-добре с люпещо се пило или най-малкото запечатано. Ето тази, например, пита, изглежда подходяща, запечатано пило, люпещо се всъщност, ето е тук една пчеличка се тръгнала да излиза. Трябва хубаво да се огледа за майка. Не я виждам, така че може да мести. Сега понеже са от два различни кошера, временно ще ги оставя малко по на разстояние една от друга. Самите пити. Ето така. И ще наблюдавам дали има бой между пчелите. Малко опушване също. Целта на опушването в случая е да не враждуват помежду си, а да видят, че има по-голяма опасност външна и съответно да те тук до няколко минути ще свикнат с миризмата си. Ще взема още една пита с пило от зеления кошер и го затварям. Ето така ще направя място за нея. Тук веднага полазиха.
Понеже доста излезоха, ще трябва малко с пушалката да ги прибера навътре. Тази пита беше подходяща, но тя е сравнително нова, искам да остане в кошера. Тази... която сега извадих е с яйца по нея. И затова и не я връщам. Тук има една празна летва, която сложих преди малко. Пренасям я напред. Тази е стърта и главно. Няма да им свърши работа на отводката. Следващата също. Стърта е опил. Следващата с доста мед и отново търта е опило. Следващата също мед. Следващата мед. При това положение мога от трети кошер да взема пита за с пило за отводката. И ето тук една чудесно изградена, хубава, с хубав бял восък. Пълна с нектар пита. И отиваме при другия кошер. Като целта тук ще бъде да извадим една пита с пило. Пита с пило са някъде тук по средата. Съответно ще се опитам направо да извадя една пита от средата, без да премествам всичките. Само че трябва да се разшири още малко. Тази е доста така пълна пита с пчели, с пил. Съответно ще даде силен тласък на отводката от една страна. От друга страна леко ще отслабим семейството, за да избегнем изпадане в роево състояние преди акацията. Защото са почнали да правят маточни чашки, ето една, втора, без яйца вътре. Съответно пак хубаво трябва да се огледа за майката, да не е някъде тук. Мисля, че не е тук. И пак така на разстояние в другия кошер.
разстояние между другите пити и я слагам. Последно поглеждам за майката. И слагам в кошер. Сега ще изчакам известно време. Ето как съм ги разположил. Значи това е от един, това е от втори и тук от трети кошер две пити. Между различните оставям разстояние, за да може пчелите да свикнат едни с други, да не се бият помежду си. Може да се изравни миризмата, като напръскате с... Като се почне от ракия, мине се през тези роеви примамки, които са всякакви видове, маточина. И аз случая, понеже нямам нито едно от тези, затова просто ги опушвам малко и ги оставям така известно време, няколко минути. И след това ги приближавам. И става една отводка на 4 пити с пило и тук една пита с медец малко. И ето тук има маточници, които ще се излюпят до няколко дни. Съответно тук където извадих питата, трябва да ги затворя в момента, да им сложа... Аз вече ги разширих всъщност. Тук сложих една за изграждане и тук. Затова просто ще приплъзна всички тези пити, за да затворя тази дупка. И отзад съм им оставил място за развитие. Сега реално е така, с приплъзване ще се опитам да го направя. Това става само в много топли дни, когато прополис е много мек. Съответно трябва да се приберат пчелите. Затова винаги препоръчвам да се взима голяма пушалка, защото тя се само поддържа. И без значение дали имате 2 или 100 кошера, голямата пушалка е много по-добра от малката. И в момента този кошер има 4 нови летви. Тази, които са в плодниковата част и 2 на края за събиране на мед. Тук в този кошер не можах да, от който всъщност извадихме маточниците, оставих маточници, не можах да намеря майката. Не знам какво е станало. Може би е вътре. Може би с предтроево състояние, обаче за всеки случай оставям маточниците. Направих си отводка и просто ще го затворя и така. Разбира се, има голяма вероятност следващия път да се изроил.
А междувременно една майка пък кацна вътре, влезе вътре, после излезе. Така че разширявам го и ако ще се руи, ще се руи, ако не, просто ще се излюпи нова майка и така. В крайна сметка тук реших да си направя един експеримент. Ето тази ханеманова решетка ще е сложена първата позиция и евентуално, ако се получи рой, да не може майката да излезе заедно с пчелите. И да видим какво ще стане. В крайна сметка, след като размислих какво да правя с този кошер, реших тук да поставя една преградна дъска, ето тази, и разделих семейството на две части. И едното семейство сега влиза през този вход, а другото семейство ще му отпуша този вход тук. И така, в двете части на кошера оставих неизлюпени матушници. Майката, дали е вътре или не, нямам представа. В крайна сметка, където и да е попаднала, това няма значение. След няколко дни ще дойда да проверя какво е станало с матушниците в едната и в другата част. И или ще се получат две семейства, които след това мога да обединя в едно. Последно, тук където ги сложих от три семейства, направих една сборна отводка. Вече мина малко време. Пчелите така видимо не се нападат една друга. Затова просто ги приближавам. И ги оставим. Би било добре да им сложа малко мед при следващата проверка. Това е.